колеги, почитаеми гости, добре дошли на поредната сбирка на студио Дерби. Добре дошли, казвам на днешните участници в дискусията. Без съмнение, ще започнем с един футбол... По-стари. Да, с малко по-стари, по-опитни. Белите кичури това показват, но един ентусиаст, футболен ентусиаст на 70 години, Валентин Михов. Независимо, че колеги от, но не спортни журналисти, така отдадоха заслуженото на върха на рождения му ден, говоря, че беше поканен от различни формати. Аз реших, че със старта на пролетния дял на Родина, той все пак навършва 70 години преди един месец. Междувременно беше апдейтван, както е модерно да се каже, в едно кардиологично отделение, но това е подмладен, разбира се, апдейтван, нали, сега това е модерна дума. И сега го виждаме тук в студио Дерби, с оглед и на един месец преди конгреса на Българския футболен съюз. Валентин Михов е бив президент както на ЦСКА, разбира се, така и на Футболния съюз, но в далечната 93-94 година най-успешна за българския футбол, но аз като човек, който през всичките тези години съм следял работата на футболната ни централа, от изключвам Иван Шпатов, но след това да приемем Ларгов, Славчо Тепавичаров, Брокери и така нататък, няма друг футболен ръководител, който да се ползва с такива симпатии от широк кръг футболни запалянковци от различни футболни отбори. Това е Валентин Михов, човек широко скроен, човек на преговорите, човек на компромисите и човек, който винаги гледа в перспектива. Добре дошъл, господин Михов. Добре, завагал. Аз се радвам, че съм с господин Дончич заедно, тъй като виждам пробуждане в българския футбол. И затова аз винаги казвам моите адмирации към тези, които добре работят. Затова се радвам, че съм. Господин Дончич е другия гост в дискусията. Добре дошъл, господин Дончич. Мерси за покана. Локомотив София след така доста разнопосочната подготовка с различни резултати, което беше притеснило доста верните червено-черни фенове. Една изключително важна победа, която неговият отбор спечели. И за това ще коментираме, но да започнем с господин Михов. Господин Михов, пореден конгрес на футболната централа, както обикновено и поета е написал, българите силно мразени, силно любим. Ето днеска излезна информация, че Славия издига твоя приятел и почти връзник Мишо Касабов за президент на футболната централа. Ти ми го казваш. Сега го науча. Да, ми погледнах сайтовете сутринта и Славия излезнал със съобщение, че го издигат за неговата кандидатура. Аз ако съм президент на футболен клуб, със сигурност бих издигнал вашата кандидатура, но просто нямам футболен клуб за сега. Ама защо си говорим на вие? Да. Познаваме се толкова давно, но независимо. Уважението си, уважение, да. Да, но все пак формата е такава. Но искам да ти кажа, Жоро, защото ти може да ми кажеш два парио, както обикновено, да, което ми е много приятно по футболно, футболен език. Не съм чувал толкова добри думи при живота си, колкото са на 70 години. Чакаха хората да помадрея на 70 и почнаха да се хвали. Какво съм направил сега ли се сетих? Толкова години живеем и ние българите сме много особен народ. Всеки срещу всеки, противопоставяме се. Аз ако мога да помогна с нещо, съм готов. Двете ръце. Критика. Приемал съм всякаква. Оставки съм си давал сам. И от Лигата, и от Футболния съюз. И съм горд човек, че където съм бил с материя футбол, имам ръст. И в класиране, и в финанси. Пропуснах във визитката, че сте работили на вие. Академическа дистанция, така. Не, автоматично. Нали обичам да сме. Автоматично, разбира се.
Да, бил съм, нали, на Сър Дейв Ричардс, което е на, бях член на борда на Европейската лига. А този човек, колкото ми даде, каквито срещи ми предпоставки, исках тук в България да продължавам. Аз обичам да те питам тебе, да питам господин Дончев, да питам всеки Дончев, да питам и да се уча, защото човек има какво да се допълва. Един сам човек, много се, на последно време много се влюбих в себе си. Гледаме се в огледалото и сигурно виждаме други хора. Комплексирахме се, да бъдем по-реални, да стъпиме на земята, да виждаме какво имаме, да се върнем към българските футболисти. Произведено в България е най-хубавото за мене. Мене Гацо Панайотов, Бог да го прости, винаги казвам, е бил треньор, бат Серги Оцов, Пеци Алексиев, Бог да ги прости всички. Те са ме направили човек, а след това футболист. Възпитавали се ме да бъда човек, възпитавали се ме. Като има четворка, не ме пускаха ти тогава. Знаеш каква болка? Това да не играеш, когато има четворка. Но ние ги забравяме, тях ги забравяме, българските треньори, българските футболисти. За мен това, което е родила България, дала природата. Навсякъде, във всяка една област. Ние го забравяме. И като дойдат избори, и приключвам, за да може да си говорим и с господин Дончич, ние сме изборджийска нация. Почваме. Едно хурене, едно дигане. И това искам да призова тези, които се явяват, които се кандидатират. Аз съм се кандидатирал, печелил съм. Губил съм един път, мисля, че на конгрес бях с батито Бог да го прости. Тогава се отказах и с Боби. Отказах се, защото имаше такива едни отношения, взаимоотношения недобри. Но преди изборите сме много активни. Много обещаваме, много говориме. Но дайте да видим някаква предпоставка, дайте да видим реално какво може да постигнат. Реално какво са направили. Защото обещанията, и аз сега мога да обещавам. Обещавал съм, но съм вършил работа на време. Мога да се похваля, съм първият човек в футбола, който свърза футбол с телевизионни права, да се получават пари. Първата фирма, която от 400 000 долара стигна на 6 милиона лева. Лошото, че сега са малко над 6 милиона, което ме безпокои. Ние направихме един ръст. Тези пари трябва да се... От телевизионни права визират. Да, телевизионните пари. Доста малко са, доста малко са. Трябва да се гради. При условие, че така според груби изчисления влизат телевизиите 100 милиона. Да, всичко се знае. И затова е... Когато се иска нещо от мен, аз съм готов да го дам. Но вече всеки почва със себе си. И в политиката е така. Виждаме много държавни мъже и се отразява и при нас в футбола. Трябва да сме убедени. Трябва да се допълваме. Сами хора много малко можем, ако не се допълваме с вас, с другия, с господин Дончич, с всеки един. Но жалко. Ретроспекцията, която направихте за живота си, господин Михов, 70 години. Ако сега бяхте на 20, какво бихте променил или запазил? Мисля, че същия лудети на шега да бъда. Аз съм много така, казвам в жаргон, обичам лудориите. По млади години съм правил много лудори. В гимназията още, шегувам се, разбира се, чупените стъкла на Възраждане. Полевар Христо Ботев, там ми беше 33-та гимназия. Всички счупени стъкла бяха почти от мен. От тогава, като почти. След това, когато тръгнах да атакувам в ЦСКА, децата, финоши, толкова шамари съм изял, ама не се оплаквам. Те са с възпитателна цел, защото спирам атаката. Махленското беше в мен, защото играйте в училищата, да я мушнеш между краката, да... И бате Гацо вика, ей, фантазе, още си го спомням. И в съвлекалната така с дръпна за окото, което е благодарен съм на тези хора, които сега няма това, което имаше тогава. Да ги търсиме по училищата, училищен футбол. Всичко занемарихме. Ние забравихме историята си. И когато говорим за Ицо, велик футболист, за всеки един велик Гунди, Котков, който и да митата, те си знаят всеки един от тях треньорите. Кой ги е създал,
Кой го е продължил нататък? Сега, ако питам някои от младите футболисти, знаеш ли съм питал и ще го кажа, те не помнят някои от първите си треньори и от първите си учители. Да не помниш класни си ръката. Да са го държали ръката да научи да пише буквите. Да, друго поколение. Друго поколение, но бих бил по същия начин. Всичко бих направил по същия начин. Може би не трябваше да бъда толкова доверчив, толкова наивен. На времето ми казаха наивник на средна възраст, аз съм наивник на пределна възраст. Но обичам да вярвам във всеки един човек. И много хора ме провалиха. Сега мога пред вас да го кажа, че много хора от тези, на които съм помагал и са яли гафля, ме предаваха, което българското предателство е много характерно. И днеска честваме един такъв велик ден е. За Васил Левски читаме, и Велик Българи. Да. И той е предаден. И той е предаден. Айде да не се сравнявам тук, сравнението е неуместно. Но казвам, че България е известна с много предатели. Не съм къде много сбъркахме, господин Миков? Къде сбъркахме за тези 30 години след лудото американско лято 94-та година? Какво не направихме според вас на базата на тези 30 години, които минаха през вашия поглед, за да сега да сме на дъното на европейския и световен футбол? Аз съм позитивен човек и може би с тази положителна енергия съм давал много от този оптимизъм, който сме имали, защото ние, когато тръгнахме за Франция, аз бях малко, как да ви кажа, прекален оптимист. Поканих сумата и журналисти тогава, викаме, лапе, се случи нещо. Къде сбъркахме? След 93-та, 94-та, на мен ми се направи един хубав български капан. Направиха ме го тогавашните, Бог да ги прости, единия Бог да го прости. Това не се говори лошо никога, да. Човек, който го няма. Както и да е брокерите, направиха ми тогава така една постановка с едни премии, които и до сега не са законни, които се даваха на националите. Трябваше да ги узакониме, трябваше да мине през изпълком. Тогава, давай, ти си много голям оптимист, и там изяде главата, както и да е, не се оплаквам, дал съм си оставката, но след, ако бях останал, примерно, или ме питате това, което съжалявам, че в следващите 30 години, следващите 3-4 след 94-та, трябваше да се надгражда, да се използва тази инерция. Това голямо благо да си четвърти света. Ние след третия месец почнахме да се плюят един друг, почнаха конфликтите. Нали си спомняте? Да. Вие сте младо момче сега. Помня. Може да и си спомняте, ами младо. Снимките от абитуренския бал са ми пожелтели. Това не се надгради нищо. Основата не се видя защо успяхме. Защото имахме големи футболисти в Европа, които промениха менталитета си, върнаха се и даваха своето аз вече. Защо не накарахме с авторитета, който имаха тези момчета, защо не успяхме да накараме българските политици да гласуват един закон за спонсорство, за който плачеме вече 30 години? О, само това да е. Боже, колко работа трябва. Но не съм тук да критикувам, тук съм да си споделя нещо. Нещо, което е важно, което е реално. Христо Стишков идва с трима испанци. Инвестиция 280 милиона евро преди години. Дани Киро беше областен управител. Да. Направихме път с Стапан Бокели. То пътека направихме, там се вижда сигурно стъпките. За да се промени закона, трябваше да има публично-частно партниране, за да се инвестират в три стадиона тези пари. Национален, на Септември и в Пловдив, един прекрасен стадион. Проектите бяха пред нас. И до сега единият проект е вкъщи. Когато каца самолета на Тайрога над София, виждаш една българска роза. Когато минаваш по край стадиона, виждаш кубета на Александър Невски. И това го бяха измислили испанци. Ицо, гениална Ицо, той ги доведе. Това е най-голямата, най-много съжалявам за това, че това, което не можаха да направят политиците, да, поне да не пречеха тогава с това, че нямаше закон. Дали е точно за публично-частно партниране или зле, но беше спънка. И благодаря на Дани Кирил, когато се мъчеше да помогне. И въпреки всичко, тези пари не се освоих. За 30 и колко години, поне
Някои да се бяха сетили на 2-3 години да строим по едно стадионче, не говоря стадион, стадионче за 15 хиляди, за 20 хиляди, сега щяхме да имаме 6-7 стадиона, да направиш нещо европейско. Имаме лоби поне, плюят, говоря срещу Боби Михайлов, но такова лоби трябва да се използва. В FIFA, UEFA, идвайте тук, с всичките слабости, всеки има слабости, и аз имам слабости, имам и добри страни. Но дайте да използваме добрите страни на хората. И това можеше да го направим тук. Държавата можеше да построи стадион, никой не иска да са собствени. Мои, ваши или на Локо София и така нататък. Те са на държавата и в края на годината, както се прави в Европа, вземат се проценти от телевизионни права, от трансфери, от това, за да има взаимодействие с държавата. И сега щяхме да имаме стадиони за чудо и приказ. Аз предложих скоро Васил Левски да даваме вече на чужденците билети. Да влизат да го гледат като музей. Да. Това ми е едно предложение, просто да видят архаичното нещо. Е, това е престъпление, което се направи в България. Демокрация, демокрация, демокрация. Стройте на хора. Стига сме крали, даваха едни пари от европейските пари, бяха за селища средни и малки. 60% комисионно. Чували ли сте това? Аз го казах на министър на финансите, бяхме една среща, но го казах в очите. Той каза, че знае. Ма това е минало. Не е било при него. Гледам по-оптимистично, гледам да има стратегия. Тези, които са кандидати за каквото и да е. Защото ние за поста президент. Избори има ли в България, става страшно. Или политически, или футболни, става страшно. Една конкуренция, аз ако не бях на 70 години, щях да се кандидатирам. Гледам те в очите и го казвам. Защо? Защото няма с какво да се срамувам. Няма с какво. Единственото, което го казах, така една шега в едно интервю с твои колеги, не се лъжи да кръда. Не знам защо. Някой им се стори много стран. Какво ли не съм обвиняван? Ето време. Като не се лъжи, какво да направиш? Тези, които крадеме, в кавички. 33 години живеят в младост. Те не живеят в младост. Казвам ти. Да. Господин Дончич, така, предимството без съмнение на по-стария опита на 70-годишния футболен ентусиаст. В един такъв господин владител и футболен човек с много опит и много знание и оптимизъм, който, харизма, който дава. Ето тук сега същото се усещам. Докато бях футболист, не гледах го по телевизия с уважение. Сега имам част да сме заедно в една така една емисия. Господин Дончич, ние така преди предварителния разговор си така обменихме мисли около отбора. Без съмнение Локомотив София един от стожерите на българския футбол, но тази година много труден старт, което предизвика смяната на треньора. Стойчо Стоев напусна, вие го сменихте. Трудна подготовка, аз това ви казах, отваряйки форумите на запалянковците, имаше много песимизъм. Подготовка, защо подготовката се води в България, не в или някаква дестинация по-топла? Даже примера, който даваше някой от така коментиращите вътре във форума, беше ето Дин Видин, който е последен в Б-група на подготовка в Хърватска, Локомотив София си е в надежда. Но пък една доста позитивна и положителна игра в петък срещу Хебър на Любопенев. Предстоят ви два много, много така решаващи матча. Приемате Крумовград, отивате на Търново. Отбори от долната половина на таблицата. Какво свършихте и какво не свършихте? Какво ви липсва в стартовия състав, за да изглежда отбора по-сигурен и по-прогнозируем и феновете, разбира се, да се радват от неговите изяви? Да, аз поех отбора начало на септември и това, което беше, работих. Освен два нова попълнения, които тогава взехме, Кардосо, централен защитник, малък талентлив португалец, и
Тони Иванов. Антони Иванов от точката. Точката, да. Той Румуния играше 5 години в Уфа група и момчето така сгуба добри. То са двама само единствените, обаче двамата немаха игрово практика и физически не беха готови, но до края на първенство се показа, че това беше позитивен и правилен такава поступка, че ги взехме и те станаха едни от основни футболисти на нашия отбор. Останалите момчета се оплакваха от такива някакви проблеми, къде не може да подготовка се върши, имаше само две седмици на летото пауза, нямаха време за пауза, това е онова. Обаче, как време минаваше, аз видях, че доста мачо и ние решавахме на края на мача, което означава така, че добре ги подготвихме физически. Държалевски последни минути вкарахме гол, Кирин Благоевград последни минути, което указва на нещо, че физически му добре. И така свършихме. Единствена грешка беше спрямо мен и лош резултат и последния мач с Арда, къде в 83-та минута получихме гол и загубихме трите точки. И евентуално Дуспи и изпадане от купа с Спартак Варна. То са два мача, които аз съжалявам, че така паднахме на нелеп начин. Иначе други резултати през есента бяха добри и сравнение на ситуация, да сме се събрали от кой от къде и мислим, че добри резултати направих. Подготовката сега, зимната, тъй като аз ви казах какво пишеше по форумите. Да. Аз форуми не читам също за да. Това, защото много има различни мнения, на... да, различни мнения. Така е, но... Има различни, нали, всеки треньор си избира негови начин на работа. Аз не съм треньор, който ще да се додворавам на ръководителите и на навиячи и да биеме по време на подготовка. Така че сметам, че по-важно да се момчета приготвят физически, технически, тактически за първенство, отколкото за контролна среща. Аз от какво имам нещо, ако ние победим една контролна среща и преди това им давам свободни дни, за да бием тази контролна среща и след това възстановяване и загубвам една седмица. А имам 5 седмици само. Така че момчета изиграха, тренираха много здраво, много здрава подготовка я направихме и аз съм сигурен, ние същи сме отбор. Само накрая сега взехме двама нови футболисти, Селсо, двама нови, а стари футболисти на Локо, Селсо и Мики Орача, кои естествено са едни опитни футболисти, познават, нема нужда от адаптация, точно така. Така че са същи футболисти, с здрава подготовка, аз съм сигурен, този отбор на Локомотив София само може да е по-добре от есента. Поне 20-30% ще сме по-добри. И това вече показахме в петък, първия матч, официален, къде изиграхме добра среща и физически се представихме добре. Значи, мислим, че тази подготовка за много навиячи, кои казват и критикуват, беше много добра, а не лоша. Най-интересното е, че вие и ЦСКА 48 също не ходи на подготовка и те първи изкараха в България. Да. Еми, аз не решавам дали си автива на подготовка в Турция или не. Казват, че са там били цените, това и онова. Въпреки всичко имахме трудни моменти, когато падаше снег, това и онова, обаче ние се справихме с това, отивахме в балони, тренирахме на изкуствено игрище. И въпреки всички такива по-тежки условия за тренировка, имахме късмет, че на края на подготовка имаме, може би, само Иво Найденов с една такова контузия и други всички бяха готови. Казах ти Иво Найденов. Другия най-често задавам въпрос, тъй като всички така хора, които следим играта и изявите на Локомотив, не само сега и през годините,
Локомотив някога беше синоним на собствени кадри. Прави впечатление обаче, че детско-юношеската школа не подава тези момчета, които някога беха гръбнака на отбора. Имаше периоди, в които 8-9 човека от титулярните 11 на Локомотив беха юноши на Локомотив. Да, верно, нещата са променени. Не само в Локомотив, така е в повечето отбори в България, може би и на други места, освен България, но следите ли вие като техническо ръководство какво има отдолу, има ли добри качествени момчета, които да ги викат от време на време с вас да се готвят в мъжки отбор? Да, аз мисля, че ние сме един от 2-3 отбора в А група, които така есента играхме с 3-4 футболисти от нашата школа. Това е капитана Краси Милошев. Валио. Точно един матч имахме 4 от нашата школа. И само с 3 или 4 чужденци. Да. Лука Иванов е другия. Лука Иванов е третия, който регулярно играеше. Не регулярно, али имаше участие в такова есента. И един е от основните футболисти ще стане със сигурност, заедно с Валио, който игра много силно петък в Пазарджик, и капитана Краси Милошев. Да. Сега не мога да сетим още кой момчета сме така. Иначе винаги в група имаме двама-трима талентливи футболисти от нашата школа също. Така че се опитваме да полека-полека ги включваме и даваме им минути и матчове, за да стекнат такова опит. Докато други отбори, колкото виждам, искат готови чужденци с опит, с такова и налагат на тех. Но политика в нашия отбор е, може да се каже, по-дългосрочна с тия футболисти от основни кадър и с чужденци, които, така да кажем, са на някакъв възраст, къде ще се съедини с нашите момчета, защото аз сметам, че ние сме също отбор, който им само 24 години е средната възраст. Да. 24 години, що указва на повече отбори в европейски стандарти искат опитни футболисти, 28-29, днеска се та граница и изместила. Да. Сега играят футбол, играят се до 40 години се играят. Така че сметна, че имаме един млад състав, който с тая подготовка, добра подготовка, само може да върви напред. Всичко ли е, може ли да се каже, че трансферният период при вас е затворен, не чакате футболистите, тъй като и такива слухове върват, аз ви казах, че форумите като отвориш на локомотивците пишат за, че очакваме сега такъв, очакваме. Чакате ли футболисти още, които да подсилят отбора за пролетния дял от шампионата? Да. Аз вчера говорих с господин Иван Василев, нашия собственик. Той ми каза така, не можа да ходи там в Пазарджик да гледа матч, има малко здравословни проблеми, желая му здраве. Да, всички му желаем здраве. Да. И даже казах, че тая победа е за него. Но той ми каза, че в момента се преговаря с още един футболист, евентуално да дойде и да ни подсили. В коя зона? Къде изпитате най-големи трудности? Централен нападател. Централен нападател. Имате двама. Той, Кръстев и Митков. Да, имаме двама. Имаме и Франса, който може да играе на тази позиция. Всички знаят, че в момента ни играем така с една добре организирана защита и с една агресия, с една да тичаме повече от суперника и една контратака, защото такива футболисти... Това е стария футбол. Имаше едно заглавие на колега, вече не помна кой. Катеначо и Батеначо. Да. Локомотив отстрани Монако, нещо не виждам. Монако. Монако оттам дойде, но Локото играеше с здрава защита и те Катеначо и Батеначо един, да, който
Бог да го прости. Бог да го прости, светъл да е така пътя му на страхотен футболист и човек, заради който идваха хиляди на трибуните. Надявам се, че давате си сметка за важността на предстоящите двубои, тъй като това са много е важен старта за отбор като Локомотив. Имате ли някакви цели поставени от ръководството? Директни цели няма, освен да останем в А група, което надявам се вече в следващите два матча, и които вие казахте, че са изключително важни за нас. И след това със Славия, един конкурент, който винаги предизвиква. Много мачове има още, но наш най-големия проблем е самочувствие. Самочувствие, защото от начало на първенство нещата не са тръгнали как всички са очаквали и просто момчета не имат достатъчно самочувствие. Само с победи, с добри резултати, това самочувствие може да се върне. Ние може да играме добре, обаче ако загубиш матча, никой не гледа, никой не казва, е, това беше добре. Всички ти казват, е, загубиха пак. И с това нещо, то са мали момчета, пак казвам, затова само победи ще дигнат и ниво на играта и ще се играе по, така да кажем, за публика, ще можем да позволиме. Аз гледам другите отбори, които имат достатъчно точки, ево Арда, примерно, и другите отбори, неки така, които са в средата на таблица, има добри футболисти, обаче играят със самочувствие, момчета, без натиск, без нищо. Ние нямаме, не можем това да си позволим в момента, пак повтарям, тия следващи 2-3 мача са много важни, да взимаме точки и да, ако можем да се издигнем в средата на таблица и тек чак тогава ще се види как момчета, нашите футболисти ще бъдат отпуснати и ще може да подкажат още по-големо качество, отколкото сега. Да, успех без съмнение ви желая, както и на завалянкото си, които очакват дълго време така отбора да покаже истинското си лице. Пак да се върнем към господин Михов. Господин Михов, тъй като вие казахте, така хващам се за думите от преди малко, ако бях по-млад, бих се кандидатирал за президент на футболната централа. Не смятате ли, че формулата, по която се провежда родния шампионат, не съответства на икономическата ситуация и възможности на много отбори? Тук ме буташ там, където при 25 години предлагахме нещо. С любед пасо. Да. А тук исках само да господин да репликираш. Не, допълня, че футболистите трябва да дигнат глави, което е най-важното. Да дигнат глави самочувствие. Да гледат просто по друг начин да гледат. Самочувствието ти дава много възможности. И най-съжалявам за стадиона и за Локомотивите, че този стадион, който беше приказ направен като стратегия, най-красивия стадион щеше да бъде в България. Да. Това, което аз виждах тогава. Ако беше завършен. Ако беше завършен. Да. Съжалявам се, всички съжаляват и, както и да е да приключа, успех желая от все сърце на ръководството на Локомотивци. Иван Василев да е жив и здрав. Здрав. Приятел ми е, стискаме палци. Но тази тема, която ме разчувърка при 20-25 години, пак повтарям, с Любе Спасов. Той ходеше с едни таблици. Той изкупи картоните в Софията. Направеше таблици, чертаеше. Доказва се, че между 10 и 12 отбора България би било най-добре. Четеше, вземаше образование. Той е човек, който пита, както аз обичам. Да питам и ще питам и до края на живота ще питам, да се уча. И се доказва, че са Швейцария, Люксембург и да не казвам Австрия. Колко отбора имат Австрия в момента? Мисля, че повече. Повече. Но, когато Швейцария, не, Австрия в момента 16 ли са? Ако не се лъжи 18, не мога да се. Но Швейцария има по-малко отбори от нас. Да. Люксембург, по-богата държава ли е, по-богата. Айде да не се сравняваме с Хърватска. Хърватска изнася футболисти са 3 милиона, 4 милиона население, ако приеме тия, които живеят тегната диаспора зад граница. Като изкуствено ги поддържахме, а дори ние това го предложихме преди 20-25 години.
Ако са 12 отбора, тогава с Кошо Бъждеков разработихме още у тези години как да се разпределят парите от телевизионните права. Всяка една точка да струва пари. Защото когато заиграваш нещо, казано в кавички, когато искаш да направиш нещо, да се лишаваш само от тези точки, които ти носят пари. Класирането ти носеше пари. Тоест, равенството го нямаше. Сега в Испания става също конфликт. Първите 4 отбора вземат голямата парса, другите вземат 15 или 20% от общо благо. И затова предлагам, защото отборите, това е необходимо. Помага се с тези телевизионни пари, с този продукт, разбира се, продукта много зависи от това къде се играе. Много зависи кой го играе. И вече публиката, когато има продукт, когато има новия начко, който и да каже от Локо София, много приятели съм имал, Бог да ги прости, но който и да създаде Локо София, се отвои публиката. След като има нови играчи, които действително да обичат червено-черната фанелка. Аз това така, като Гаргоров, който също имаше рожден ден през миналата седмица. Е много добро момче. Гаргоров какво? Имаше рожден ден, това искам да кажа. Не само да ви става вметна. Той е последният заедно с Гошо Пеев такива футболисти, които така рожба на техната школа. За съжаление, ето сега след Краси Милошев и Лука няма така открояваш се техен талант, който да печели симпатии на запаленковци от различни цветове. Започваш там, откъдето смисъл въпроса ти е действително такъв, който всеки един човек в футбола трябва да си го задава постоянно. Базата до сега, колко години минаха, не мръднахме. Ето, сега последните години, Локо Пловдив, Ботев Пловдив. Така ли беше? Да. Рация там е, по друга линия беше помощта. Стратегията за Левски, стадион Георгия Спорова. Сега се казва Българска стадион. Да. Къде спахме? Локо, София и Славия. Това ни трябва на този етап. На този етап това е 7-8 стадиона. Не знам, 30 и колко години се борихме за купата на Съветската армия. Аз шеговито го кажа. Сега не е уместно, може би. Да. Но е, тая купа имахме, играхме. Ние не променихме нищо, освен че няма вече купа. А менталитета ни същия. Нищо не се промени в стратегията, в менталитета на нашите политици. Да, и пак се бориме да свалиме паметник, да съборят стадионите, тези архивни кадри, просто да ги съборят. Нека да дадат пример някакъв, че имат някакво ново начало. Говоря за промяна и говоря за промяна, чувам за... Ми дайте тая промяна, да рефлектира. Само те инсценираха, те го направиха, те създадоха, бяха в основата на много безредици. Може да не знаете, аз знам някои неща. Безредици в българския футбол. Защо трябва да месиме политиката и футбола? Това е най-вредното нещо. Футбола си отстрани, държавата няма право да влиза в футбола, това е навсякъде, знаете го добре. Е, така има, има клубове с фенска маса, които са потенциални гласоподаватели и явно анализатори партийни смятат, че като държиме агитките на... Ма агитката мога да я държа по друг начин. Аз също съм бил политик във футбола. В смисъл, че с футбола съм правил политика. А не политик да бъда някъде да се боря. Един стадион като имаш. Когато пуснахме с Хамбургер, 40 000 души дойдоха. Тоест, връзката с привържениците е съвсем друга. Основа, базата, построй. Хубавото нещо възпитава. Хубавия стадион възпитава нашите деца. Ще дойдат с жените, ще дойдат с семействата. Оттам да тръгнеме. От стадионите. Какво ще се месят в футбола? Защо трябва да говорят за футбола? Кой бил добър? Кой? Работата говори за всеки един. И тренерската работа на господин Дончев ще види в края на годината. Аз съм убеден, че ще бъде добра оценката към тебе. Казвам ти го съвсем честно. Оптимист съм. С това, което виждаме. Но в България песимистите ли... как да ти кажа, много комплекси избираме, пак ще го повтаря. Много комплекси. То комплект до комплекс. Абе, да се погледнат в огледалото някой. Те се виждат и се влюбват в себе си, не знам. Не знам, аз го казвам реално,
До тук ми е дошло вече от приказки, какво ще направим, от тук нататък е бъдещето на България, бъдещето на футбола. Хора, огледайте се, вижте какво сте оставили, вижте какво сте инвестирали в футбола, какво сте направили, за да давате оценки. Как не чух една добра дума за един досегашен президент? А, чуй за един президент до тебе стои, за 70 години се сетиха по рождения ден, мимоходов да ми кажат нещо добро. Не сме. Беше доста, но доста, така. Доста беше от някой, които действително, и то не от ЦСКА. Левскари главно и от Левски журналисти ме просълзиха с някои неща. Говоря го директно. Аз съм човек чувствителен. Но не може ние само с хули, само с противопоставяне да искаме държавата да ни се оправи и футбола да ни се оправи. Дайте да бъдем заедно. Дайте да се допълваме. Аз имам нужда от тебе, от господин Дончич, от всеки ни да се допълвам. Имам нужда. И другите, що нямат нужда? Всезнайковци. Специалисти по всичко. Ще ги върна при апостол Карамите, Бог да го прости. Специалист по всичко. Като футболен специалист, известен с прозвището и футболист Валю Дуспата, играеше с Падаше за Дуспи, с Бранко Матеев, ако си спомниш. Основен така, в халфовата линия академик Свищов за Пламен Вълков и така нататък. Да, рових се в... Въпреки, че те са, гледал съм ги, съм бил дете. Знаеш, кои са най-големите симуланти, извиняваш? Кои са най-големите симуланти в българския футбол? Любомир Ангел Старото, по-вълкости него, направи една класация. И когато гледахме това група тогава, Свищов... Емо Костадинов, Велизар Димитров. На първо място, знаеш кой е? Кой е? Шопа Митков. Да, Васил Митков Шопа, да. На втория място е Начко. Да. И на тебе съм аз. Все пак в тройката влязах. В тройката влязах. Да. Вече... Имаше такива някога класации. Лястовицата на Хьолценбайн. Лястовицата на Хьолценбайн. Тук вече лястовицата на Емо Костадинов. Той е правеше много добре. Велизарката, Дуспите Велизарки. Понякога това е тактически прием. Тук стои на треньор и пред него ми е неудобно да говоря. Но понякога, като виж, че не върви, мене в Свищов, един от треньорите, ме пускаше в началото на мърт. Трябва да, на футболен език ще го кажа, трябва да умре някой, за да влезеш титуляр. Да. Просто такива футболисти имаха, които гордея се, че съм бил там, в Свищов и в този град. Прекрасни хора. И почнаха да ме пускат по 15-20 минути. И така стана, че един-два мача по 1-0 бием. С събаря, не забаря ми. Грубо играете срещу мене, трябва да кажа. Грубо играете. И от тук нататък, но има си и тактически прием понякога, дяволията във футбола. Нямаме ги тарикатите, казано на жаргон. Абе, като не върли нещо, измисли, помисли малко. Така е, но вече с това вие... Вие знаете, да, италианците са номер едно в света за тия работи. Те тренират как да падат в наказателна поле за духа. Това е наука. Тренират. Значи, без да те докосва противник. Прогнозите ти, бате Валю... Не, конкретно се включи. Прогнозата, бате Валю, така искаш да ти каза. Прогнозата ти за родния шампионат. Ще има ли детронация на Лудогорец разлика? Много зависи от Конгреса. Много зависи от Конгреса. Казано индиректно. Казано сериозно, това, което ще гледаме, Лудогорец играе Черно море. Днес е Черно море. Може би... ЦСКА гостува на Черно море. Да, да. Черно море се явява... След Черно море Лудогорец, но тук Лудогорец малко сигурно ще играе. С оглед на предстоящия бой с Северина, много по-важен сайт. Това е и авторитет и така нататък. Но аз съм за конкуренцията. Да се сбият 4-5 отбора, до края да бъде интересно. Това ще даде предпоставка, независимо кой. Аз съм с пристрастие, разбира се. И няма да говоря, спираме тук, но мога да кажа, че от Конгреса не зависи кой ще е шампион, но зависи стратегията в футбол. Стратегията в съдейството. Това, което виждаме безобразията, които станаха и в Европа, които скочиха и Реал Мадрид, скочиха да, срещу... този ВАР. Нали? Този ВАР. А когато аз говорих преди две години, че ВАРа ще обезобрази съдейството,
казано малко жаргонно. Защо? Ще ги обезличи. Аз го казах малко по... Да. Защото един вар, съдята, както и да му викаме, едно време сме скандирали, нали? Всички да. Са скандирали. Съдията, и за мен, да. И за Михо са скандирали. Така че няма проблем. Всичко съм го изживял и съм го възприел. Но човешкият фактор, махнеш ли го, сега всичко става автоматизирано. Компютри, актуализация на мозъци вече от какви ли не модерни да. Думи. Изкуствен интелект. За него говоря, казах по друг начин. Изкуствен. Остави го съдята, има кой да го съди. Но с този вар, аз почвам да съмнявам и във вар. Да. Когато гледам и тенис, съмнявам се дори в мрежата, кога... Почва едни съмнения, то автоматизирахме всичко. Ма мозъка не може да го автоматизира. Оставете публиката да си каже нейното. Защото вар, въведохме го, е ние като компютър станах. Чакаме, след всеки гол 5-6 минути губиме. Аз съм си в човешкия фактор. 5 минути чакахме да видим дали има гол. Да, същия въпрос ще задам и на господин Миков, на господин Дончич. Твоите прогнози, да. Неговата прогноза за шампионата. С оглед на новото преразпределение на силите. Черно море е сенен шампион. Червоне, така като изненада, първи на класирането, но не знам колко дълго мога да издържат с такива добри игри и плюс това, че техният треньор сега взе поста и за националния отбор, със сигурност се отрази негативно. Мисля, че се отрази негативно, надявам се да ще се справи колегата ми. Но... Грандови като ЦСКА, като Водогорец, като Левски и така нататък, винаги имат това постоянство, как се казва, плюс навиячи на пловдивски и софийски отбори са изключително 12 човек, които помага. Така че не знам, Черно море може да продължи с тия добри игри, но мисля, че или Водогорец, или ЦСКА ще вземе шампион. Това са, както и миналата година, двата отбора. Ами, уважаеми гости, аз мисля, че днес стане много интересен разговор, разбира се, с оглед на това, че господин Михов пак да се върне официално, тъй като все пак е 70 годишнина. Тук, ако сте забелезали на входа, пише Happy Birthday специално, но разговорът стана интересен с оглед на предстоящия конгрес, а и родния шампионат. След конгрес ще интересно да се видим. Да, разбира тогава се. Тогава се чакам да се видим в този. Да, благодаря ви за участието. Господин Дончич, успех желая ви на вас и на Локомотив София. Български футбол има нужда от силен Локомотив София, тъй като когато Локомотив София е бил силен, е ставало интересно първенството. Успех от мен, Георги Симеонов, от студио Дерби. Довиждане до следващия път. Благодаря.